Резултатите от изборите в Великобритания вече са известни. Борис Джонсън печели. Има много силна логика в изборните резултати и във всичко, което се случва след това. На първо място, Великобритания, както всяка друга държава, има право на своя ужасен край в кавички, вместо ужас без край. Британците, както всеки друг европеец, напълно имат право да правят своите грешки, да се покаяват за тях, да имат своите заблуди, а от днешна гледна точка никой не знае кое е заблуда, кое е грешка и дали някъде има в дъното на тях покаяние. Защото нищо не е окончателно в историята, изключение на смъртта. А Великобритания е много далеч от това състояние. И ако има нещо, което действително беше изключително притеснително, беше освен излизането от Европейския съюз и едно безкрайно състояние на несигурност и непредсказуемост в страната във връзка с изхода от Европейския съюз. Така че е крайно време за Европейския съюз и Великобритания да мислят отвъд Брекзита, защото той може да има и позитивно въздействие върху реформите в самия съюз, особено ако Британия докаже, че тя може успешно да се развива извън Европейския съюз, по-добре отколкото докато е член на Европейския съюз. Защото това колективно самодоволство, което отрицава рационалността в британския избор, е грешната рецепта по грешно време. Второ, за голямо съжаление, нито Европейския съюз, нито Европейската комисия намериха в Брекзит и своята вина или своят принос. Ако ние пропуснем да разберем какви са движещите мотиви зад Брекзита, следващия екзит е затъгъла. Господин Путин, ако приемем, че той е изиграл важна роля в Брекзит, вече направи предсказание, че от 2030 година друга източноевропейска държава ще напусне Европейския съюз. И Унгария не е единствената заподозряна. На трето място, Брекзит не е еднакна пиеса. Ще зависи много от Европейския съюз дали ще има продължение на тези екзити, или Шотландия ще излезе от Великобритания, или пък Ирландия ще се обедини. Подобни изходи никога не са предопределени и много в тях ще зависи от реакцията и поведението на основните играчи. Аргументът, че Борис Джонсън е бил изключителен популист, който съзнателно води Британия към пропаст, е просто нелепо. За последна сметка, кой от лидерите и колко са лидерите в Европа, които са популисти или поне толкова екстремисти? Нима премиера Борисов не е популист, или Орбан, или Макрон, или някой от тях е по-неподатлив на ходовете на господин Путин? Общо гледно, погледнато върху начина, по който се покриваше Брекзита, прекалено много запалянковщина имаше, дори в професионалните анализи. Мнозина наблюдатели така и до ден днешен не приемат, че изборът на Доналд Трамп е легитимен и оправдан за американците, че Борис Джонсън не е маргинален, а политик от основния мейнстрим на британската политика, който успя да овладее една много важна част от преобладаващите публични настроения в Великобритания. Всъщност, това е демокрацията в реално действие. Не е като българската прокурорска демокрация, където изборите не означават нищо или почти нищо и там избирателите не избират свои избраници или управници, които да отчитат своите интереси. Затова и българите общо взето не чакат следващите избори с някаква надежда. Накрая, само да обобщим и да още веднъж да потвърждим. Изборът на Борис Джонсън беше най-доброто възможно нещо, защото той е човекът, който иска да изведе страната от Европейския съюз. Друг човек нямаше да го произведе или щеше да продължи тази несигурност и непредсказуемост. Разбира се, че Великобритания ще остане разделена и то за дълъг период от време. Разбира се, че господин Тръмп няма да може да предложи търговска сделка, която да замести добра сделка с Европейския съюз. Но с времето
Европа ще намери своята оптимална модалност в отношенията с Великобритания и ще намери верния тон. Последна сметка, ние имаме доста споделени политики и опасности между Великобритания и Европейския съюз. Последното от тях е без мандат от обществеността, тази нова зелена сделка, която беше приета и гласувана тези дни. Тази зелена сделка ще има по-значим икономически и обществен ефект, отколкото дори някои ограничени конфликти. Една политика, за която никой от нас не е гласувал изрично. Още няколко от подобни сделки без особен смисъл и с много голяма арогантност и от Обединена на Европа ще остане само Деветата симфония на Бетовен.